Запомнете, тарикат не ставаш, а тарикат се раждаш. Като си тарика и пари коли S-класи, Мерцедеси, БМВ ще ги имаш. Заварти волана на S-класата, Мерцедеса. Айде, брат ми, криза няма да има, където е имало, пак ще има. Леле. Заварти волана S-класата, медикентот е душманија. Кръвно ме вазден, брат ми, който си го може, оф, леле, душмани.